И здравейте, това е парт 2 от 2 на Турция. Ето това е джамията. Там отгоре не се вижда много добре. Има едни клони, с които някакъв поп говори. Доста досадно, но така е религията. Ето, тук има някакви мотори. Ето. Тара. Защото Турция, логично. Да, тук беше магазин при малко. Ето го. Лича на тунел. Ето го. И да. Ето тук е банята, ама не мога да снимам, защото ето това. Това е банята, за която ви говорих. Ето я. Само да не мога да снимам, защото има такива хора по кърпи. И не ми дадоха с телефона да влезна. И направо нямаше смисъл да влизам даже. И добре, мисля, че друго не мога да показвам. Там има някакви магазини и такива неща. И май трябва да слагам край на клипа. Дано съм ви показал Турция, колкото мога. И това беше мен, Алекс Колев. И Турция, парт 2 от 2. До скоро!